Текст ще наруши един мой обичай да не чета, но искам да го прочета заедно с Стефан А. Щерев или .А. Щерев. Така не се ориентирах как да те обявявам. Ще ми трябва още един микрофон. То с тези точки вече и на мен не ми е ясно кое е истината. Само да ви кажа, момчета, всички момчета, които сте тук, това ми е телефона. Виждам 14 пропуснати повиквания. Това е от текста на Дим. Така че внимайте. Не съм го писал аз този текст. Между другото, обаче някой ми е сложил телефона, много смешно. 14 пропуснати ще ви прозвъна, после да видя кой е сгаджа. Това е диалог. Един много добър диалогист накрая ще нарушим още едно правило, ще кажем коя е, тя е тук. И сега сигурно се притеснявам. Притесняваш ли се? Нека да започнем. Хей. Хей, ти дойде. Трябваше, нали? Не беше длъжно. Иначе кога бих те видяла пак? И ти си права. Как ще го направим? Мислех, че ти знаеш. Аз не съм го правила досега. Наистина ли? Значи може и да не ти хареса. Първият път винаги е гадно. Като повечето първи пъти. Но не мисли за това. Просто действай. Искаш ли аз да съм първи? Добре. Не те обичам. Започваш с тежката артилерия. Нали в това е смисълът? Добре тогава. Аз пък не мога да спра да те обичам. И това ме дразни. Мислил съм си за други, докато го правех с теб. Аз също. Мразя вечерите с вашите и не харесвам баща ти. И той не те харесва. Аз не харесвам прическата ти и тъпото ти кожено яки. И това, че се правиш на лошо момче. Това не си ти. Мастурбирам всяка вечер и не мисля за теб. Ако мислиш за мен и го знаеш, щях да избягам. Искам да ме харесват и да ми го казват. Искам да ми напишеш песен, да ми посветиш нещо. Мразя, че мразиш, че обичам всичко това. Аз просто не мога и ти не искаш да се примириш. Сънувам много и си лягам късно. Малко часове за сън, много сънища. Ако вярвам, че сънищата са всички наши потиснати желания, значи съм луда. И извратена. Зависи как дефинираш извратен. Ти си извратен, защото взимаш всичко и си тръгваш. Ами ти не взимаш нищо и все оставаш. Да спасяваш себе си. Шмъркала съм кок. Знам, нали бяхме заедно. А аз взимах гъби и халюцинирах, че съм чавдарче в Северна Корея. По-добре никога не го прави. Обичам синьото ти канапе и аз и ти върху него. И после ти да си вземеш душ, да си пееш нещо на Бионсе, докато си с шампуан на главата, а аз да те чувам и да си представям как изглеждаш, а после да се уверя лично дали е както си го представям. Говоря си сама и съм паметлива като слон. Спомням си всички глупости, които съм направила и се упреквам за тях. Изживявам ги наново и наново и май съм създала поне 5 паралелни вселени. Мен има ли ме във всички? Само в една, където си перфектната ми половинка. Но не е тази вселена. Май не е тази. Докато оставаме без пари и го караме на сандвичи, няма как да се оженим. Защото си харчим парите за други неща. И това ни хареса. Забравих от колко време сме заедно, сякаш винаги си бил тук. Някои неща не се забравят. Да караш колело, да плуваш, стъпките на истинското танго, вкусът на снега, мократа коса върху кожата, пясък по краката, мирис на кафе, допир на голо тяло до теб сутрин и преплетените крака в леглото. Това, че си забравил във времето, е подробност. Пък и то така и така не съществува, или поне условно. Значи сме били тук от преди 5 секунди. Нека решим, че са толкова. Казахме си всичко за 5 секунди и повече няма да се видим. Не и физически. Нямаме причина да се докосваме. Но можеш винаги да ми се обадиш. Или да си спомниш колко сме били щастливи и това да ти стига. И да те сънувам. Как ми се подиграваш, че не разбирам от коли и компютри. И понеже няма да те има, ще те изхвърля под леглото. Ние вече сме там. Къде? Под леглото. Луд ли си, там е само костеливия. Кой е той? Моят детски кошмар. Само една ръка, която се показва изпод леглото. Клощава и със сухрана. И само търси какво да сграбчи. Душите са по-хищни от чудовищата и са ненаситни. Ти можеш да го победиш. Да, знам. Трябва веднага да се разделим. Душата ми е гладна за теб и не съм свикнала да съм толкова честна. И да се разделям. Добре, тръгвам си. Но все някой трябва да си тръгне първи. Само не разбрах защо сме под леглото. Защото сме се скрили от света. А и ти май отказваш да се събудиш. Хайде, ще ти помогна. Поеми дълбоко въздух. 3, 2,
1 с Богом. Не се надаждайте повече на телефона, който Дима прочета, моля ви се.